Страхотно, страхотно. Да. Добре, продължаваме на позитивна, на забавна вълна. Тези дни ми попадна една много хубава смешка. Момичета, имате против гаджето ви да живее с родителите си, обаче нямате против да живее с съпругата си. И когато има доста дълбок смисъл в този вид, сега искам да ви представя за един млад мъж, който е желан от жените по цял свят и той продължава да живее с мама и тати. Май никой няма против, дори го намира за много сладко. Става въпрос за новият властелин на Уимбълдън, тенисистът Карлос Алкарас, който преди няколко дни победи Новак Джокович и стана най-младият шампион на Уимбълдън от Пит Сампрас през 1990 година. Това момче в момента е топ в The World. Спечелил е 2.35 милиона паунда. Смята се, че до края на годината само спонсорски договор ще спечели още 30 милиона. Има такива с Louis Vuitton, с Calvin Klein и с най-богатите марки на планетата. Но ето, виждаме го тук, че след Уимбълдън той не се прибира в палата си в Монако, в Париж или в Нью Йорк. Не, той си отива при мама и тате в Мурсия, в апартамент, който се оценява на 170 000 паунда, което, колеги, поправете му, но е един щогоде приличен апартамент в София. Да. И по-интересното е, че този апартамент се намира над една съвсем обикновена дюнер джиница, където можеш да слезеш и да си купиш дюнер за още 4 паунда. Браво на Карлос, че продължава да бъде скромен. Това е начинът да покори света, защото на него му се предвижда блясково в бъдеще и се смята, че това е човека, който ще владее кортовете през следващите поне 10 години. Много си Майде още съвсем млад е и трябва и това да го отбележим, че е съвсем млад още. Не, да, това са му първи успехи. Да. Но аз пък гледах с него едно клипче като съвсем дете, дето го питат какво искаш да направиш. Ами искам да стана много добър. Каква ти е мечтата? Ми една от мечтите ми е да спечеля Уимбълдън. Ама не, аз оценявам това, което разказа Жоро, защото имаме някои примери в България, български спортисти, далеч по-от минимални, миниатюрни успехи, които веднага започват да демонстрират един стандарт на живот невероятен. А тук в тенис, защото и Джокович е такъв симпатичен, естествен, скъсява дистанция, както ходи по улицата, почва да играе в футбол с деца, да се държи нормално. В този аристократичен спорт, като че ли хората така са по-земни, по-нормални и това много се харесва според мен. Така е, и нашето земно момче ги пори като шарани всичките. Ама в смисъл, той единствен се разхвърля малко повече. Така. Да речем, той сега става шампион и още може да се каже по някакъв начин. Вече 10 години. Не знам какво ще се случи, но пък има хора, които вече са световни звезди. Преди малко говорихме за Манескин, вокалиста. Живее в Рим, срещу апартамента на нашата бивша сценаристка, с която работихме много години, Евчето. Целуваме, ако ни гледа. Знам, че ни гледа. Съвсем нормален апартамент. Да. Родителите му живеят там и живее в този апартамент. Те вече са звезди от доста време. Да. Ама знаеш, това е странно, например. Защото, примерно, мен, като ме засекат в Надежда, викат, попреш тук. И аз, ама аз там съм си израснал. Аз си живея в Надежда, в обикновен апартамент. Хубав. Ма ти имаш още Дестина, имаш и на Карибите и къде ли не. На Карибите нямам. Не беше ли на Карибите? Не. Приморски. Абе, Жора, как беше? Какво каза, че жени? Приморски ми е Карибите. Каверн. Същото ми е. Нямате работи. Той е. Да. Замири се. Добре.